Направи първо няколко форхенда, както ти си ги правиш. И после ще започна да ти казвам, че искам да започнеш да замръзваш след удара. Сега ще искам след като удариш, да замръзнеш на място, да започнеш да отделяш движението. Защото първата ти част е много хубава, отиваш много добре и вече когато се отделиш от топката, тръгнеш да го завършиш движението, вече тя оттръгва назад. Значи сега ще удариш, ще задържиш баланса напред, ще останеш 3 секунди и после ще се върнеш обратно. Ай. Да, браво. Браво, ей това е. Да. И на двата удара, и на форхенд, и на бекхенд, това, което ти бягаше, до сега е точно и тази част. И това често удряш топката, осъществяваш добър контакт, а после резултата не е достатъчно добър или я изкарваш в аут, или я бъркаш в мрежа, защото си развалил баланса, дръпнал си. Трябва да продължиш с нея. Хоп! Да го изпишеш движението. Браво! Хоп! Браво! Много добре.